Добър вечер, уважаеми зрителки на Законя. Тази вечер специално за вас, специално и единствено за вас, жените в моят канал, ще играя горещата линия Майами 2. И искам да ви помоля, нали, ако може, ако обичате, да си оставите телефончето под коментарите, или по-точно в коментарите, защото под коментарите няма как. За да може, разбирате ли така, да направим една гореща линия, много гореща линия, да се свържем, да се конектнем, нали? Ако нямате телефони, защото течко има телефон, дайте, много пари струват. Сега се набутвам да ви звъня, заеби тази работа, YouTube не ми дава достатъчно пари. Затова ICQ стоете, или IRC, нещо такова, Skype, да се свържем, да се конектнем един към друг. Сега докато говоря, дайте да пъткам пилота, че е 86 минути дълъг. Май, не знам. Цял пилот има тук, разбирате. Така започва. Galaxy Films представя. Ко представя и той не знае. Филм от Raven Black Led... Бе, защо това не мога да го прочита без очила, както ще да е. Животното, Батиста. Така. Сръбни малко. Това. И тук ще научат как да играем, защото сме малумници. Понязде. О! Така, стъпкахме му главата на тоя. Тук нахлувах, взимах чукчето. Аз ще ги очукам много. Сега ще ми го начукам с чукчето. Ева, нещастник. Вернум Велс. Добре. She is upstairs. О, тук щяхме да пляскаме една. Помня аз. Аз не забравя. О, чакай, че... убих някакъв без да искам. То мъртъв ли си беше или го убих? Не знам. Какъв това? Дракула. Чакай, аз мисля, че да стрелям. Това была дреха. Библията. Моля га. Пуши го. Сега ще свали гащи. Айде. Чавастре. Яко чавастре това, не се шегува. Ко ма гледаш, бе? Ко гледаш как чавастре? Аз трябваше да скипвам. Хубава работа, хора, хубава работа. Дори шутно. За втори път ще снимат. Това много лошо да се дава гъв. Чарактер. Хубаво. Така. Какво ще правим? Казайте. Прасе. Не ми викай прасе долу. Don't be afraid to be... Винаги мога да бъда по-груб. Винаги мога да бъда по-груб. Сега. You're supposed to be killing people. Аз буквално ще го начукам, да живите. You need to look your immunity. Що им тълга за тебе, да ти покажа какво значи груб и на какво трябва да наблегнеш. Аз ще наблегна на задника, ще видиш. И така, след тази безсмислена простотия, която даже не успях да го направя интересна, защото ми се спи, минаваме на първия акт. Пич, това парти смърди. Кой покани тия олюври? То така, съм ти, коня ли, тази зебра леко. Ко мислите са тази вечер? Ще го правим ли? Тия ще се ебат заебно. Педераси. Не виждам защо не. Тук ми лично на война. Айде да го правим. Ти ще правят партия. Оръжията са в колата. Оръжията са в гащите. Най-голямото оръжие е в гащите. Отка... сумци. Добре, разбрахме. Пътнолка Доналд. Това микрофон коли се чува. Така, нахуваме в тази количка. Между другото много се дразня, че махнаха Делориан от първата част. Делориан си беше много. Така, коня слагаме за маска, защото само това имаме, даже не е кон, но ще го наречем, че е кон. И сега тук започва класическия геймплей, защото вече не е класически, защото може да се размотаваш тази мишка както си искаш. Преди това не го можеше. И сега нахуваме и ги почваме. Сега той ще го изчакаме да дойде тук, го блъснем с вратата, като по филмите. Блъскаме го, фащаме главата и ние блъскаме в пода. След това вземем тази пушка. Чакай, че град. Чакай, какво става тук? И на заколиха, уважаеми да... той виж как тича на това. Виж, вратата как го пере. Трябва да скрите по газа, хубаво ли ти?
И рестарт. То даже няма... Добре. И ми сега, ще изчакаме да го... Ко ще чакаме? Ко ще чакаме, ламе, бе? Чакай сега да го шляпам с инжира, бе. Какво ме гърмиш? Не съм толкова зле, сега не мога съм толкова зле. Чакай, къде съм метна? То прави каваци, то моя. Леки каваци прави. Пляс. Еми типа докато го пляснеш веднъж, минаха 10 години. Еламе, бе. Еламе, момче. Видите ми седя там двама. Няма виж, взема тази пушка, ще я навра някъде. На мен ми го навряха, обаче. Хубаво, сега уважаем зрители, че раз няма се легаем, защото нищо ще остане, може да ми поръкне ниво. Оп, чакай, че отворих преждевременно. Блъскай нивото, мама. Сега. Ко са? Ко са? Тук се надъхал нещо. Добре, колко съм крил, бе. Де, бе, тъпа игра, де, бе. Ела ме, ела тук. Шляпам. И това му взе пушката. Де, бе, тъпа игра. Защо няма се бая? Как нахух там, бе? Пляс. Фърлям. Мачкам. Ага. Ще нахуя пред това педерас. Те още 4 патрона имам. Ми не го видях! Толкова съм сакат, но ниво да не мога мина. Кавак пак направих. Ти кавати за първи път ги гледам в тази, да? Сега са някакви новости тук и добавяха ли тук и не ги харесва. Харесва как се. Пляс. Тая игра трябва да се скаже позитивно за нея, защото това веднага ще дойдат дислайковете. Пляс. Ма да нищо не става по принцип. Базикът се много игра. Не го учелих. Заколи го за газа си. Добре. Сега напускам. Продължавам напред. Къв си тя? Пляс. Ти ме изпляска обаче. Аз викам пляс, ама... Нямам патрони ли, ко? Нямам патрони, ще мет. Не, мога го целя с това. Що не го целиш, бе? Сега ще фъцна. И сега чакам. Да, навреме го в мутрата. Ако не е лози, не става. Айде, мачкам за новата. Оп. То не на чудо, чудо. Аз не го сега да пострелям. Нахуваме. Така. Добре, бе, мама ти мръсна. Кога наху? Чакай, че прави каваци при това. Не мога да ги мина с каваци, да? Сега ще му вземам това пушката. И нахувам с каваците. И веднага ме убиха. Значи не пробвайте тази тактика, за нищо не става, да нахувате с каваци. Чакай, тук има някакъв. Оп! Добре, защо ме уби, бе? Лайнар. Педерас. Дей го! Вече почва ма нерви тая игра. Не, сериозно ще ga минава. Много мръз да игра бавно. Убил ги. С кавак. Путь там, ама да еба. Бля. Гледай го, бе! Щастни. Пръц. Малош, кой там? Кой? Вари, опа, чакай. Той...
Няма патрони, бе. Не ме харесвам също, не ме харесва да игра. Абе, била. Бия ми не бия. Много ме ебат, ми харесва ме ебат. Това е нещо много извъртяно. Ме ебат тази игра, ми харесва. Добре. Добре. Охо! Ага, и този път справихме. Вземам патлачето. Добре, бе, да ебат! На първи акт 100 човека вече ме чакат. Хубаво. Искате да играем технично, технично ще играем. Опа. Нищо технично не направих, като ще играем. Добре. Оп, ага. Добре. Вземам патлака. Няма никой вкъщи. Ей! Насрага ги. Внимание. Левел клер. Това ли бяхте, бе? Бе, лесна игра. Та игра... Много лесна, между другото, уважаеми зрители. Без проблем го минах това ниво. Не разбирам какво толкова казва, че е сложно. Това сега ще имам оценка, което е 6+, знаеш. Дай бе оценката по-бързо. Левел скоро. Аба 5-. Който добре, много за нищо не става. 5 е перфектно, много добър, 5-. Имам вълка Тони Стораро. Като му включиме Тони Стораро, няма проблеми. Че ме хапнем. След тежък ден. Това не е топче с брадата от паратера. Това е папчасавата. Как да го наречем, уважаеми зрители? Чухомира. Не да знам, чухомира. Така звучи ми папчасал. Да започваме. Виждате, they will win, сър. Пица, давай пицата. Давай пицата. Как $14 за пица? 8 лева е тук заведението до нас. Глупости говориш. Голяма пица 8 лева. Тая ми взе $14, което чекам 23 лева. Айде, вземам пицата. Получиш това заведение, няма да стъпя. Вайнари. За нищо не става. За нищо не става това заведение. Давайте, повече геймплей. Имаме ограничено време, сега ще почне Слави Трифонов. Майами Флорида, мим се ръцете. Ще пръснахме наляво дясно така. Сега си чоркаме, можем ли? Чета вестник тук Кензан. Значи, било много тихичко. Сега ще разлим тишината. Има протести. Само да никой не са подпали на тези протести, пак ще стана мазал. Аз не съм си бил вкъщи. Бил съм, още пак ям, пак пия кафе сега. Ти не си човек да ми казва дали... това аз не съм, бе. Това за първи път да героя в тази игра да говоря. Той, че мяса пълен жут мяса. You have a nice night. Ако се шева с мене, Sweetheart. Ако се шева с мене, Sweetheart, искаш да дойде с мене. Виж как хубава кола имам. Това не е същия човек. Това не е същия нещастник. Аз карах микробуса на Скуби-Ду. Home? Това не мога да разчита, бе, кстати. В супермаркета ще са... Чакай, аз да му взема патлака, не да се бия. Кавак. Добре, чайте първо. Значи, сега ще играем професионално. Първо оглеждаме обстановката. След това ритаме така. Там виждаме, че един начака. Тук има сега един нещастник, два нещастника. Така, тук има два нещастника. Тук има един нещастник. Значи, първото, което той трябва да ни оръжие. Правим така. Оп, яла. И се проваля плана ни, така. Удряме. Слαμятаме. Чупим глави. Взимаме узи. Стрелкаме. Влизай, киде! Паникьосваме също, след което вземе друго узи. Не, също това е патлач, добре. Разглеждаме колко нещастника са ни останали. Един вляво, един вдясно. Така. Сега, правим техниките. Идваме така, никой не забеляза. След това стрелвам веднъж. Той едва аз погърмя.
Той е нещастник, той не знае къде се намира в момента. Затова, какво правим? Стрелкам, той е глух. Кой убива? Никой не съм убил. Стрелкам, веднъж няма. Втори път няма. Никой не е бава. Майка му да еба долу на това, как му убил през това, бе? Уважаеми зрители, сега са цялата стратегия с последния нещастник. Сега ще го направим по-бързо. Тъпча. Бумкам. Влизам в кенефите. Излизам от кенефите. Щук се изсра. Какво става тук? Уважаеми зрители, какво става? Тук глична са играта. Уважаеми зрители, не знам какво става. Милмави ги. Бумках ги лекчо. Сега продължаваме. Ето още нещастник. Тук моля го гърме. Мога стена, той другата стена ме обиде, бе, педера за тебе. Няма, то ще го стезавам. Мама ти за стъпа. И след това отиваме на горния етаж. При шефчето да оберем супермаркета. Така. Бумкам. Тия идват. Бумкам ги тях. Бумкам газа си бумкам. Пляс. Вземам това пушкало. Не съм взел никой пушкало, може съм взел. Какво това ли взех? Това е някаква нова пушка. Какво ще да е? Оп! Гледайте какво става тук. Пълно с нещастници. Оп! То Деби. Деби ама ще ма фани. Да нещо друго ще ма фани. Тук станаха двама нещастника. Даже малко повече двама нещастника. Затова ще минем от тук. Правим така. Трепим! Не успяхме да го трепим това. Вземаме пак пушкалото. Оп! И това беше. Вижте, аз като се стегна, за нищо не стават тези нещастници. Така. Нещо коментара ми куцане. Шки сте ви, бе. Ченгета. Бе, майка. Drop your weapon, get down, on the ground. Ау! Аз нямам оръжие. Don't shoot, I'm detective, use my badge. И ми това вика, стреляйте, ма имам значка. Се извиняваш, нали, сега като те кажа на шефа, живище, се извиняваш, щастник. Това някой друг го направи, не съм аз виновен. Изобщо не съм аз виновен, тук не съм барнал. Кому зяпате всички, бе? Да му ви тига по неритници сега, но не може. Че обърках страната на колкото. Щастници! Едно дълго стана клипчето. Уважаеми зрители, извинявам се предварително, както хората в Замунда винаги благодарят предварително. Ако клипчето не ви е харесало, макар че като замисля кога ви е харесвало някакво клипче, той на вас нищо не ви е харесало. Както ще да е. Уважаемите зрители, им казах какво да правят, слагат телефоните в коментарите, се чуем по горещата линия. Довиждане!